Лек автомобил с добричка регистрация се вряза в магазин за дрехи втора употреба. Свидетели на происшествието разказаха, че шофьорка е опитвала да паркира. Мисто да говори на Дана, той да напредне и унизо вътре. Прилежена. При инцидента има и ранени. Аз бях от среща, видях, че някакви хора, единия завит с нещо на главата, го вкараха в поликлиниката. Дойдоха две линейки. По думите на свидетели, част от персонала е леко пострадал, тъй като колата се е забила в една от витрините и стеклата са им нанесли леки наранявания. Шефът на КАТ Добрич Жулиян Минев потвърди, че инцидентът е станал при опит за паркиране на автомобила от млада жена. Тя не е успяла да овладее колата, която се е качила на тротуара и е блъснала 46-годишен пешеходец. Пострадалият е в болница със съмнение за комоцио.